парк Тригълъв, Алежев дом, Словения. Или не, то обратно, ето го Тригълъв. Ето го така. Значи ето е къде е пътека, така. Идваме. Котел. Виж кой има там? Котел. 6 часа. Дом Валентина, не. 6 часа. Значи дом Валентина, станица. Може и то да е. Аз го знам Кредарец. Кредарец, ама може и то да е. Може би това е някакво ново наименование. И от тук, значи това е едната пътека, е тук от този разклон. Тук така. Другото е директно на тази хижа. Там има където. Момчета с колелите ще. Те дойдеха ли? Аз да не си взема за врата, дето го връзвам, ами. Всеки път моли го свалям. Кое бе? Фотоапарата бе. Ами ти трябвало да го вземеш. Алажеха на 1015. Днеска трябва да се качим на 2300. И 30. Днеска бят такова има. 2332. Може да направи там. Най-малко. Е, това направо така красота, гледай, мъглата долу и горе, горе показани. Хълуя. И тук гледай, пак гледай като Бати величествената. Си едно съм излязъл от банята. Ти направо. Иначе как Това всичко, дето е тук в мъглата, е част от северната страна на Тригълъв. Има и тук надолу, тук се виждате. И тук по този род също има един от маршрутите. Има горе на върха хора вече. Мишо, горе ще пия твоята ракия. Хубаво е. Да, от латието ще пия. Мишо, намаси ми малко тук. Много се оборих лице най... На здраве. Чакай, да документирам аз с шишето тебе. Те снима. Само обръщай към мене. Сега да запала пък аз една цигара. Те докато дойдат другите, ти знаеш колко? Имаш право. Имаш право. Имам, нали? За клип, нали за клип? Знаеш кой пошъл от България? Само вика циганите и жените. Отгоре там рец червенчето горе. Не, ти гледай на дисплея как червеното рец. Да. Как пърпори? Значи в момента снима. Ще взема паднеш отгоре. Снимай въртолета сега, да. Снимаш ли нещо е? Къде отиде на майка си в газа? Аха, и горе. Да, фанай го. Там се вижда. Избяга вече. Избяга ли? Избяга. Добре, хубаво стана.
Той ни каца май този път. Гърбите за ракета имат много правилна приказка. Сега обърни се Първа на вика тата, иде ката кол и трън. снимай ги всички. Втора иде кол слама. Скалите снимай. Трета иде сама. Иван, прави снимки, да пия аз на глътка. Милко, И аз не се тъсва нел, Нещо не да съм му я ти забрал. Милко. Интересен с нея. Да. Да курим. Милю или Иван, той ще ни командвате като нас леля на мусала. Аз сега строица веднага. дай снимай гощето, гледай какво прави. Той пъм ще го дадем на Огнян. Той ще го качи в сайта, той е голям народ. Да има Ти ги нещо. строяш, да, господа. Ставате, не мога ги направя. Той И кои малък приказка ще да ни е чувам филмиш, повече? той. Ми ще остана Той оператор, не бе. се снима на мен, аз моля да се занимавам на той Катерина. Анка, и ни утре, значи от тук, цъка. Иван, я снимай ме с цигарата тук. На мала Това е събитие. Тук ще качваме Мишо Франю Тужман беше към беше. Той май ритна по-прома показал. Аха. Той ми беше тук на Словения, Франи Тужман. Ма ритна попа показал. Да. Обаче... Добре, че не ги нависи момичета да Аз чака да видят зор. Къде? Нямаше да го изкачат. На стената ще да им страх. Туша вървя, ама той не е за... Не, туша ще да е, това не страх, особено туша пък не слизаме. Айде, не А, тискай там до тебе. то качването да не е много... Абе, до карабинера и толкова. Нали? Ти ще имайте за там. Вече тая мъгла е много готина тук, като те гледаме и така. Тя е много мокри. Натисни сега копката, Мишо. Мишо, Горе, изгледа това ли? бе. Не, Гледах тук, Иванието и черното, вика, Мишо, той алпинисти си И вече там държи. Ясно. Много е леко и приятно ходене. То там не е пропаст, като гледам. Мъглата как идва. Те го става. Направо се запули. Нормално. А? Той прилича на Гранд Каньон в Америка, ма. Мишо, тук печат има ли, бе? Има, бе. Да ти го ударя отзад. Аз записвам. Vai pando, а? Vai pando, а? Ай? На. На. Мали, виж тук долу облаците как се виждат. Мъгла. Дом Валентина. Кое приближи? Ама той тръглав ли е, Ваня? Това тръглав ли е? Да. А? Да. Това е върха, така ли? Да.